казвам пак, аз има много пас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пер, аз ходи си у вас. Здравейте ви, боксери, аз съм Веном, или както ме познавате преди часа, и днес сме отбор Веном срещу отбор Спарко, а.к.а. отбор сините срещу отбор розовите. Ще играем на Тракмания, това са 5 игри, значи 5 мапа, ето ги правилата. Първия, който, нали, който е на първо място от нас в ранга, той ще даде една точка за неговият отбор. Играем 5 мапа и ако примерно един отбор победи първите 3 мапа, автоматично ли печели. Значи сега ето играем аз, Dark Deagle 15 и Хими срещу Спарко, Наруто и Експлози. Йоп. Аре, почваме, защото трябва да почнем. Да, Наруто, че си нашия пич от наградките. Аз съм... Хими, ти си нашия пич. Не. Знаете, че... Ти си нашия пич от Експро. Експро, for the win, няма обидиш Експро. Аз не го обиждам, той е про. Омага, забих си такъв нещо. Всички знаете, господин Наруто, жената. Оф, този мап е доста жалък. Оф, този мап е много смотано. И Наруто пръв финишира, това е ясно. Аре, и аз го финиширах. Да, Хината знам, че можеш. Кой затворил, WTF? Не знам кой затворил. Някой май сам. Значи си му кажа на Хината, че давай Хината, ти можеш с нашия рекордьор. Ама аз съм твой отбор, да. Добър ден. Някой просто завижда и садна. Да, я скаш тя кажа. Да. Амага четвърт съм вече. Омага някакъв от Британия го цяло. И да, той няма се бори, така че от нас, който е първи от Bay Creatures, той ще се бори. В смисъл, се окони от Британия на първо място, той няма се бори, а той, който след него от нашите. Аре, не мога ти добра жалкия рекорд. И на място, че Наруто Хината е на първо място още. Не мога да го настигнем въобще. Та на някои места ще скифаме турнира само към финала, някои може части пускаме. Това значи, това ще е първата игра, ние ще пускаме на още много такива игри турнири. Снимам на по-слабо качество, защото са доста дълги турнирщата и затова. Също така може и лайвстрим да правим на такова, така че ако искате, просто напишете, ако искате лайвстрим. Аре, защо съм на последно място? Трябва да се стигна. Наруто Хината абсолютно е жал. Кари, връщаме се малко. Ой, your face, Хината! Химия на първо място. Аз съм от Веном отбора, бе. Химия на първо място и нашия отбор за сега води, като се промени нещо, ще продължим клипа. Той па надига само му спиранета, бе. Ма нищо ние за сега с Химито се справяме. Хими се справяме. Аре, ви бихте. Ви още не сме били, не се знае. Тук нещо ми зацепива. WTF, що зацепи така гадно клипа, нищо не виждам. Там в момента снимам WTF. И да, първа врътка взима отбора Blue, а.к.а. отбора на Venom, а.к.а. Луди сме. А.к.а. Химе победи. Пишеме едно... И някакъв деца пише БТО Thunderstruck. Някакъв това, бе. И от България. Е, голямо рао, той, знаеш, не мога борим, ние си бориме нашите. Значи, втори, трети... О, Хими финишира този жалък мап, ева. Мап адски уникален. Да, ще ги финишираме. Точно на финала са прибивка куче. Аз сме тук в началото. Обръчна. О, Хината, 2 секунди по-късно, добре. Хими, браво, за сега ги водим. Защо трябваш точно на финала? Дигъл, искам да се върнеш в игра, защото ти си нашата талисманка. Аре, знам, че пък снимам, човек. Снимам, бе, ти тъпли си. В момента не те снимам и хората ще разберат, че ти си мислиш, че аз си мисля, че ти не... Заеби. И че си тъп. Та първата част не мога да скоча по 10 000 смъртности. Мале, към аз бля, че... Хината те настига, Хими. Хината не знае в момента колко съм бил. Накрая са ли са пригон за това? Е, на тия обръчите накрая. Аре, виж, бе, а? Я ви има Хими, какво е направил? 88, да. Ево. Ама гледай, че Хината ще настигне, така че винаме. Давай, Наруто, можеш. Не можеш! Не струва. Давай, Наруто, не можеш, не можеш! Когато тия ни бият или... Ти си викал, че мога. Когато тия ни обърнат или нещо стане. Наруто, мами! Ей! Фест, че такова? Веном, писа. Вземи Хината! In your face!
Какво си направил? What the fuck, не ми го зачете, бе! Как така, бе? Ще ви пребия, бе, поклуци! Аз на финал. Не ми го зачете, защото съм луд, бе! На майка ви в... Е, де, база 30 секунди го финиширах, бе, бати жалкия съм. Аз имам последния, имам придумал да не се изложим. Е, аз нямам нито последния, нито нищо. Тия ни бият са. О, изложих са. Хими, тия ни бият, малка. Прето, гледай да го направиш много готино. Тия ни бият, бе! Е, виж, отново, щях да го завърша за по-бързо от хината, човек. Ти го искам да направиш нещо, какво ще кажеш? Хими, глупим, дам. Не! Свърши, бил. Аре, снимай. Окей, аз снимам в момента, бе. Първия бап! И ето хината побеждава, едно нагласно за сега, точно така. И остане си с руками, бате... бичи ви. Първия бап, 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 гей, шикон са не, гей, мако, гей, шикон са не. Продължаваме след малко, бе, тихо. Боже, бе! Оооо, финиширахме с хинатата. Е, хината... Да, яс. Ама, Оооо, нека изпревари хината, ама той не се бори, така че трябва някой от нас да изпревари хината, за да се бори, това е логично. Да. Аз не мога да разбера как се минава. И аз не мога да се разбера, да, дори не знам как го минах. Майка ми. Да, това хината е гоната. Я аз тебе та гона, аз не мисля, че та гона. 10 секунди. Веном му е добре. Подобрих си рекорда, обаче не можах да го мина на това на хината, разбира се. Хината. Аз не мога да финиширам. Хината твоята вяра, бе. Настина ли? Малко. Да, да.Ината очаква и срив на системата. Знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената. Моля хината. Ама, що е? Да, да, да. Майка! Омага! Омага, мале! Пия пак ще ми пия, бе. Биха ни, ей, бе. Хината ме бие, бе. Ей, дига, бе, браво, ти си пред мен. Значи... И така, ето резултата. Ето така, че... Експлозив, тихо, бе, млъкни, бе, млъкни, ще блокна, бе. Значи... Хината, абе, експлозив, ти не си водещ, аз съм водещ, че сам. Значи, 2-1 за отбор тия там, розови. Хината им направи двете игри, нашата химия и продължаваме след малко. Ние се разбрахме, че на този мап ще играме, сори. Ето е, ето. Е, да, да. Ама на другия на вас, ако не въпускаш. Еми, той, еми, ние се разбрахме така още преди да започне самия мап, то така. То камерата тук е бати гадната е. Аз я знам. Какво стана, Лутва? Нищо. Чувам си ехото просто. Веном, фъджи. Ай, тук камерата много гадна е. Виж коя нагла камера е. Омага, експозиш да сега би. Омага. Еми, да, мегът ме няма. Експлозив върно бия, бе, бати лудия. Да, експлозив. Хината просто влез, момче. Ми, мъча се да вляз. Ти част не ми знам. Експлозив, умри, моето момче, с 200-те вода. Аре, всички умрете, моето момче. Аз също. Замолвам се. Право, Веном. Не, с няколко стотин по-далече. Да, сега влизам на пътината. Бе, той имаш 3 минути да минеш мапа, бе, спокойно, не сега като... И пак трябва да гледам. О, аз подобрих времето си, пък експлозив ми настигна старото време, това доста готвим. Да, завзвам на хранама. Не, всичко тук зависи от стотния момчета. 8.26, омага. Задържаме с играта. Некъв мазен турчин не се. С 200 съм за тебе. Да, добре, браво, ево. Това ми е стар рекорд. Значи... Тук пишеме Веном. Омага. И това е четвърти рунд и както виждате, тоя мап е по-жалък и от Лайно. Хими, я кажи от кое е по-жалък тоя мап. От назад чух на първо място. Естествено, че как. Хими да не е на първо място. Ама нали значи някой жалкар сега ще изпърва? Да, знам, че... Да, ето някакво фещ има мина. Майка му, бе. Нека поне финиширам да си знам, че съм финиширал, не да си... Охо, на първо място! Ей, бе. Ама много ясно, че това ще вземе това. Ей, Наруто! Не умри. Е го Наруто, бе! И жалки отбор на жалките пингвани! Снимай.
Бихме. Ние пиеме. Аре сними! Ние пиеме. Точно така бие. 1-0 за тях. Тракмания, отбора Pink, вод отбора Бу. Мамка му! Преценете дали ние сме играли по-добре от тях. Да, знам, че ние сме играли по-добре. Не сме играли по-добре от тях, бе! Стига толкова! Чао, довиждане! Очаквайте скоро на друга игра, ще правим такова, ай!